Здравейте, днес караме една легенда. Това е най-новото поколение на Jeep Wrangler. Машина, която няма нужда дори от представяне. Както с хората от Jeep са си написали на вратите на този Jeep оригиналът. Всъщност историята на Jeep Wrangler не е чак толкова стара, колкото всички си мислят. Тя започва, първото му поколение е създадено през 1986 година. То обаче е наследник на легендарните американски военни машини Уилис от Втората световна война, 40-те години. Погледнете го. Виждали сте го като деца, виждали сте го по историческите филми. Дизайнът, да, определено е модернизиран с тези LED светлини, но запазва характера на истинската бойна машина. Така че дори да го мернете с периферията от 1 км, знаете, че това е Wrangler. Оригиналът. За никого не е тайна, че Jeep минаха под шапката на Fiat. Ако очаквате, че това по някакъв начин се отразило недобре на този модел, лъжете се. Той продължава да се произвежда в завода в град Толедо, но не испанския град Толедо, а град Толедо в щата Охайо, САЩ, където от 40-те години на миналия век се произвеждат американските военни машини Уилис. Както виждате, тази машина няма какво да я спре. Тя минава абсолютно навсякъде, гази абсолютно навсякъде. Имате уникална 4x4 система с бързи, с бавни, с блокаж на централен диференциал, с блокаж на заден диференциал. Имате асистенти за спускане по наклон, за изкачване по наклон. Изобщо имате абсолютно всичко, което ви е необходимо извън пътя. За да сте сигурни, че може да изкачите всякакви препятствия по пътя си, ъгълът на преден заход е 36,4 градуса, ъгълът на заден отход е 25,8 градуса, пътният просвет е 26 см, дълбочината на газене във водни препятствия е 76 см. Новият Wrangler се предлага за пръв път с система за 4x4, която автоматично настройва оптималните съотношения между въртящия момент между всички колела според условията, като сама преценява на кое колело колко въртящ момент да изпрати. Това е така наречената Select Track система. Съотношението на бавните е 2,72 към 1. Ако тези офроуд характеристики не са ви достатъчни, има и още една система, която се предлага за най-офроуд версията Rubicon на Wrangler, наречена Rock Track, която съотношението на бавните вече е 4 към 1. Едва ли обаче ще ви се наложи нещо подобно, тъй като тук от един лост до скоростния отделен сменяте. Може да изберете задвижване само на задния мост на бързи предавки. Може да изберете автоматично 4x4, пак на бързи предавки, което прави това, което ви обясних до сега. Както и да изберете 4x4 бързи предавки с блокаж на централния диференциал, да сте сигурни, че ще разпределя въртящ момент и към двата моста. За най-тежкия офроуд имате режим 4x4 бавни. Има и един неутрален режим, който честно да ви призная, нямам идея какво прави. Двигателят е нов. 2,2 литра дизел,
който има мощност от 200 конски сили и 450 Нм въртящ момент. С него този рабат съдеход никак не е бавен. Ускорението до 100 става за завидните 8,9 секунди за подобна машина, а максималната скорост е 180 км в час. Както виждате, това е къса база, само с 2 врати, има и дълга с 4 врати. Но за офроуд маняците машината е тази. Както в офроуд условия, така и на пътя, новата 8-степенна автоматична скоростна кутия на ZF, може би най-добрата на пазара в момента, е незаменим помощник. В офроуд веднага ви помага да намерите сцепление, няма приплъзване, няма тръгване назад, няма нищо. А на пътя прави така, че този съдеход да гори, при положение, че го карахме така с голямо настроение, те такива коли така се карат. В момента на бордовия компютър пише 10,9 литра на 100. Въпреки че е дизел, това не е никак висок разход на гориво. От Jeep обещават, че може да намалите консумацията до едва 7,4 литра, ако карате по-плавно. За понижената консумация на гориво, освен новия дизелов двигател, има значение и сравнително редуцираното тегло на автомобила. Той все още се вози на отделна рама от купето, както винаги е бил досега, но има доста алуминиеви части. Въпреки това, масата му е почти 2 тона. Може би очаквате невероятно клатане в завоите и много друсане от подобен род автомобили. Няма такова нещо, благодарение на това, че е много разширена стъпката на колелата и на самата кола. В завоите стои доста уверено и стабилно, а окачването е изненадващо комфортно за подобен род автомобил. Говорейки за история с военни машини и всичко останало, сигурно очаквате вътре един изключително спартански интериор без абсолютно никакви екстри. Обаче това далеч не отговаря на истината. Погледнете какво става. Имаме кожен волан, имаме дигитален дисплей, имаме тази мултимедия с сензорен екран. Тук имаме кожена облицовка. Верно, стилът е запазен с тези масивни лостове. Ето тук се сменят режимите за 4x4 за движването. Това е много колоритно и много красиво изглежда така за хора, които обичат легендарната машина. Ще им доставя истинско удоволствие. Ето погледнете салона на тази кола. Седалката е облицована с качествена кожа. Ето тук пише нивото на оборудване Сахара. Изобщо на борда е луксозно, колкото в съвременните луксозни SUV модели. Абсолютно нищо няма да ви липсва. Имаме подгряване на волан, подгряване на седалки. Старт-стоп бутона вече е водоустойчив, защото хората направили тази кола много добре знаят на какво ще бъде подлагана тя. Най-готиното от всичко е ето този покрив, който се разглабя само с няколко движения. И тези капаци се махат. Въпросът е да намерим къде да ги сложим. Добре, свалихме предните две части от покрива. Сега обаче, ако искам и да сваля задната, къде ще сложим е въпрос? Да оставя в гаража? Ако в пътя някъде ме завали дъжд, какво правим? Сега условията не са от най-подходящите за открито бъги, но Wrangler с 2-3 движения се превръща именно в това. Само, че няма къде да оставим всички тези кори. Което обаче от Jeep са го измислили, защото има и версия с мек гюрок, който се сгъва и разгъва, както и легендарната fold-down версия, на която пада абсолютно всичко. Предното стъкло дори може да демонтирате вратите и остава един двигател, една рама и 4 колела, един волан за вас. Най-готиното е, че дори да махнете покрива,
Ето тук остават едни колони в тази греда, в Б колоната отгоре, които така може да си доставяте удоволствие с хубава музика. Аудиосистемата е изключително премиум, тя е производство на Alpina. Нищо модерно не му е чуждо, въпреки че изглежда малко праисторически. Имате асистент за сляпа зона на огледалата, ако има автомобил, който не виждате. Имате асистент, предупреждаващ ви за сблъсък. Имате камера за задно виждане на централният екран. Освен това може на него да изкарате и офроуд екрани, които да ви показват различни офроуд характеристики. Тази машина, макар и да изглежда спартански, никак не е евтина. В България цената й започва от 97 000 лева, забележете. Най-високото изпълнение и оборудване струва 104 500 лева. Точно този струва 99 900 лева. Тези цени са свръхвисоки, като имаме предвид, че в Америка, родината на този модел, цените започват от 27 500 долара. Това е повече от двойно по-скъпо тук за Европа, което е малко гадно. Но за човек, който има финансовата възможност и има желание да се откроява и да има един невероятно способен автомобил, този избор е чудесен. Плюс това не знаеме Land Rover какво ще ни предложат с новия Defender, който ще очаква да излезе тази или следващата година като цена. А други преки конкуренти на този модел, не знам, може би само G-клас на Mercedes-Benz. Вижте още тестове на страхотни машини в Скорост.info. Не забравяйте да харесате Facebook страницата, не забравяйте да се абонирате за канала на Скорост.info в YouTube. Има ни и в Instagram, последвайте ни, най-интересното тепърва предстои.